Леща! Айде, дай го папе. Мартин Скорсезе филм. Какво папат тия котки, бе? Какво папате, бе? Обаче Хани не ще да яде. Хани, разочароваш ме, мама. Хани? Хапна, но не много. Аз сега го виждам, че той не яде. Хани. За него има ли е тофио? Дай му тофио дропче. Няма. Е как? Има малко. На долните. Плиз. Долните са мякара. Трябва да го вземем отделно обаче. Да, ще го вземем. Ето, затварям и го вземем. Вие ще трябва да го вземете. Добре. Защото от мен е тъй. Бега. Окей.